Я съм Петри Братислав, властник автошколи ProDrive. Дуже време съм размишлял, значи, да започна неки сам собствен бизнес. Значи, това ми е доста помогло сам ZipCenter и своим поводностима, кои ми е кружило. Значи, ZipCenter не само да ми е помогло, основно, значи, те своя фирма, с тим своими поводностима, само браво те фирма, значи, като ме го вичиница, да съм един на автошколата на компилото, би му описали кандидати по много закона на Саобитие. Веома съм задоволен, значи, годности ми услови на ZIP центра, значи и сами мен людски модности на ZIP центра, що го говори и чиница, вечерашни организма на мислите и колектива ZIP центра. Да би се да се захвалим и значи, Европска уния и общи импирато финансиране на само ово проекта и само организатор от този проекта и директор ZIP центра Милош от Солотя. Солотя нам се да че бизнес инкубатор център изпират и много млади предвзетники, значи да има и млади люди, значи свои визии на стварите, значи център.